Пас! Добре, Дидо, добре, Дидо. Добре, Дидо. Добре, Дидо. Ице, айде лекичко, моето момче. Айде леко, човекът е в зоната. Браво. Браво, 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 точно така. Покриваш се зоната и почиваш. Краси не. Краси сам си бате. Краси сам си бате, не съмори. Добре, Ице. Браво, чудесно. Пас настрани. Браво, Ице. Айде. Краси, стига, Краси. Дай спокойно, Краси е споко. Ники гърбати. Браво. Краси, айди. Краси, стига, Краси. Пас настрани! Пас! Добре, Ники, добре. Айде сега гледай тук на тъча. Идва! Браво, Асенчо! Ице! Пак на тъча! Сам! Чувстваш какво стана? Се твърди на гарда? Да. Веднага. Падна на гарда и играта му веднага ще такова. Пас! Браво, Ицо! Застана се Ицо, гледай там малко на моето момче. Well done. Добре, Ице. Чудесно. Добре, фал е. Дидо не давай. Обърни са. Айде, дигна назад, Дидо. Назад. Краси. Подходно са по-скоро. Ники напред, без да гледаш напред. Айде, Асенчо, чудесно. Добре беше. Асенчо, почува малко. Не, сам си, не гони. Голямо желание, моля да изкара 90 минути така да гони отпреди и в атака да се включва. Нямаше алтернатива да върнеш Ицо назад, защото Ицо е прекалено бавен. Не. Чудесно. Краси! Ицо, сега, Ицо! Добре, шпоне.